Здравейте хора! Днеска ще играем с един мой приятел на някаква игра, не запомних името. Да знаете, абонирайте се за канала с камбанката и оставете лайк на видеото. Къде си поздрави ги, може да го лъж, знам. Здравейте хора! Днеска аз и моят приятел ще играем на една игра в Roblox. Тя се нарича Freedom Facility. Трябва в нея да правиш да бягаш от едно чудовище, което идва с един тук и иска да те пречука от бой. И така, днеска ще играем и със сигурност трябва да се абонирате. И нека да стигнем колко? 100 абоната макс, нали? Може да. Ти чудовището ли си? Не. Ти не си чудовище. Ти къде си? Аз съм в Confirmation. Не мога да го кажа добре. Аз... Трябва да хакваш компютъри в тази игра, Макс. Ами къде има компютър? Ти трябва да цъкнеш, нали? Бутона е и като ти пише едно кръгче къде се върти, трябва да го спреш на бялото. Разбра ли? Аха. Имам чувство, че чудовището е до мене. То трябва да чуеш някакъв звук, къде все нещо идва. Да, аз такова чувам. Някой се издаде с компютъра. Аз още не мога да намеря къде е. Аз се издадам. Компютър. Сега това чудовището ще мога да види. Ау, ужас. Пак, колко съм тъп. Фак! Извинявам се хора, че е така правя, просто малко се ядра съм на тази игра, защото е малко трудничка. Аз го правя, намерих компютър и вече го правя от първия път. Аз хаквах един компютър. Трябва още 4. Ами аз хаквам в момента един. Добре, аз трябва да те намеря, за да мога да ти помогна. Нямам си на представа къде си. Ами като излезеш от стаята, сигурно твоя ляво и направи по едно време. Опа, изядох се. Некой умник си издаде. Аз, без да исках, натиснах твърде рано. Добре, аз идвам да ти помогна. Аз съм на компютър. Той е почти хакнат. Това компютър. И мое почти хакнат са. Добре. Готово. Някакво да иде. Една при мен! Макси хелп! Идвам. Къде си? Татър, до главицата е при мен. Хелпни ми. Ама трябва да намеря къде си. О, супер, затворих ми вратата на това. Дърто, къде си? О, не. Чувам не. Ето ми, здрасти. Хаквайте и тримата, хаквайте. Yes, победихме! Онята не е левна. Добре ви и чисте. Еми хора, ако искате да правим аз да участвам още в видеята на Макси, лайкнете това видео и със сигурност се сабскрайбнете към ченала на Макси. Той се казва Макси Пенев, там горе можете да го видите като леснете от видеото. И така. Хариси, ела го служа това. Брате, за това гласувай, за това гласувай, за това. Това е много яко. Макси, дано да не съм аз чудовище. Аз съм сървайвър. И буквално се спаднах до един компютър. Аз не съм на представата. О,
То е левна. Втора победа, окей, I guess. То се предаде и левна. Защо всичките левкат? Защото искат да са Survivor. Ами хора, да знаете, след това видео пишете долу в коментарите какви още видеа искате да направим ние двамата. И ако се наслаждавате на това видео, можете да хитнете, да направо да щупите лайк бутона. Да го пребиете. Макси, гласувай тук, гласувай тук. Тук има една тайна. Ела бързо. 12 секунди след. Да влезне. Влезя. Тук на тези купчета падат. Аз отидох от другата страна. Не, пребих се. Аз съм Survivor, ти къв си? Аз съм чудовището. Ами, дойде и този ден. Аз сега ще трябва да ви убия. Ще видим на кой първи ще е жертвата. Хариси. Тук има на вратичка. Тук има някой стопро. Стопро някой не съм. Много добре. Избягах. Тук също. Хариси ти буквално по едно време подмина. Няма никой. Добре. Ето компютърче при една. И аз да й помагам. Окей, тук някой има. Как? О, не! Тъпа ли си, бе? Или просто си тъпа? Хайде, още има. Така, мала да затворя в капсулката му. Беги старист. Беги старист. Беги старист. Така, не бягай. Не бягай. О, остани се. О, тук бе. Ей. Нахалник. Много си нахален си бе. За това се ще затворя. Няма да те. Чули бе. Охо. Кой си имам тук? Къде? Он е избегал. Ето го. Охо. Така, я да видим горна дъжкова книжка. Така. Не слуша към бейкъна. Та гадната избивала. Не. На здраве.
ме подмина! Не знам, искам да представя. Как да ти ударя това е? Доджнах. Как ти върви тук на обана? Не дей слошо. Не! Помогнете ми! Рева! Аз рева! Не искам. Ако не помогнеш с другите, ще те оставя. Добре. Ставай. Само че пак ще те набия. Давай. Май единия беше тука. Имаш един тука. Огледай. За всеки случай ще погледни ето тук при двора и тук няма нищо. Ей тук при хакванията някой хакна компютъра. И някой ти е освободил затворника. Няма никой. Някой ти е освободил затворника. Тук намерих една. И аз си мисля, че съм теб. И ще дойде сега на съната. Аз отидох в някаква илюзия. Къде съм? Аз и тук ще кемпа пред компютъра. Къде съм? Илюзия съм. Аз съм в една илюзия. Откъде мога да излезна? Пред компютъра. Излезнах от илюзията. Ами аз не знам къде съм. Преди един беше до мене. Сега не знам къде е. Не, пак отидох в илюзията. Не искам в илюзията. Всички са при изхода. Всички са при изхода. Не знам. Ами хора, това беше от мене. Това е видеото. Чао!